Родан съм в село Изерец, Пирин племена. Живущ съм тук в Долна Градешница. Санданско околие. Македонец се усещам от... Как се помниш? От как се помна, а най-вече като след 8-ми клас. Като дех да уча в София и видях на къде клонят нещата, как потъпкват македонците и искат да ги правят българи. А просто тръпката македонец си е македонец, това нищо, не мога да му излева душата. Сърцето, той си е македонец. Не си съм отказал, аз си съм македонец. То си личи. Да. Знамената си са премени всичко. Се кажувам Томе, по-македонски баща, Томе Мановски. И от майка ми беше 1902 година. Ние живеехме на Колибе тогава, на Колибе, Колибе нагоре по Махлица. И от нея винаги шуми съм чул разправо, чедо, ние сме си македонци, ние сме такива. И винаги от Жак се викаше тогава на колибата, седиме горе и она ми пееше песни такива, винаги патриотски песни за Гоце Делчев. Казвам се Любен Кирилов Гоцков. Отначало не знаех, така малко бех заблуден, обаче майка ми, Бог да прости, стана нещо въпрос един път за Македония и вика, мълчи сине, мълчи. Викам, защо бе, мамо? Татко те вика, тази Македония го изядал, вика. 7 години, вика, лежа в затвора. Кажи, како се казваш? Ивана, Лидия. И що си? Македонка. Да си жива и здрава. Каква си ти? Македонка. Дедо ти? Македонка. Баба ти? Македонка. Майка ти? Татко ти? Македонци. Браво! Аз говорих на митинг на 50 народ. Коя година? Къде беше ти по Македония надолу? 92 година. Йордан беше председател вече. Аз викам, не съм председател още. Не е постоянно. Да, преди ние да стане. И оти на Крушел ние 10 години подред одиме. От тук тръгнеме на Дойран. Дойран седим една вечер, там има дойрански вечери. Оттам в Прилеп. Прилеп имах Блажей Сливски. Стругар. Стругар е цех, има там 3-4 струга и той ме шеф. Там идеме, човеко ние от още жите всичко, ние сме 2 буса. 20 човека осигурили, спане всичко осигурили. Има хора. Всичко ни осигурили там в един университет, баш под... Економски университет. Сега, да ти го кажа, под това Крали Марко. От Марко и отдоле. Да. Същия ли е? Да, същия. Там. Там сме спали 5-6 години подред, като одехме доле. Там той не почека, запознане с Меро Дапамене там с ръководството. Каране в вечерта, ядене, всичко тия плаща, тия оправа. Много добре ме посрещаше. Това Блажей Сливски. И много така съм беседвал с даскали. Особено тия по български език имаше една там в София, като учих. Уврата нещата, се бута, България да е. България, викам, що се вели това? Тя вика крак. Оди викам, аз като в казармата, като одат хората и старшината вика при нозе, а не при крака. Значи, това си нога, това е македонска дума. И то не само тая дума, много. Леп, на лебо, турия буквата Х, например хлеб. На ода, турия В, вода.
Аз помня, като дете тук, особено от Егейска Македония, ама абсолютно нищо свързано с българския. Имаше една песна, нещо ще те питам, бабо, право да ми кажеш. Кой води бял с нощи, моята Не майка... знаете как води малко? Моята майка пееше тази песна и на мен, като я бях още като деца, беше това пееше. Дали беше Гоце Делчев или Даме Груев, тук и там, и така. И това майка ми, а татко ми не ми е разправил толкова, колкото майка ми, такива патриотски песни, че не е било такова. Убедена македонка е била. А она, помежду другото, беше необразована. Неписмена, такова, я кажа, та беше такова. Ама такви се работи. Па да се вратя по-доста вече, ние като нараснахме, ние бехме се декларирали като македонци. И аз тогава слушах Козар, че съм бил тук некъде, 46-та година, месец кое ще се пренеса гостите на Гоце Делчев от София за Скопие. И по-доста като четех това, се интересирах много за подробностите. Мислям, костите на Гоце Делчев са връчени по нареждане на Георги Димитров. Лично ги е връчил академик Тодор Павлов тогава. Ще стига по-добро знаеш от мен. И на тържищна церемония в Гора Джумия, тогашна денешен Благоевград, там е речено всичкото. Понато в град Петрич, некой си Чербичев е бил тогава, доколко разбрах, управител на градо. Или тогава управител. Гора Негова. Ако може да не е точно това. И от тук аз съм бил пастир, че е по-стар брат, нещо на лафета и Словенската народна армия. И от тогава, от мобете, от тук, чух, че това са били коските на Гоце Делчев, се пречат тук толкова през Златарево са мили пред тези работи. И аз малечук съм. Викам, не ме интересува малечук съм. Обаче после леко от тук почетиш малко, от тук почетиш. И почна да излева ясна. И майка ми викам, не ти трябва, синче, не ти трябва. Обаче дойде демокрацията. И вече почна да излеват наяве нещата. Тук, например, първата македонска организация в моята къща. Коларово. От Коларово, да. Тук се събраваме 30-40 човека. Например, Омо Илинин. Омо Илинин беше 80 човека в Коларово. 80 човека с регистрация, с членски внос, с всичко. Обаче, разбегава се по чужбина, някой умря, заминава си от този свет. Години. Свети Наум, отецо ни беше наш човек, че печене много въоръчия. Що ме види, леле, братче, българе тук. Българи, вика. Българе, той българе, ние му викаме, какви българе, бе, ние сме македонци. Той първоначално той вика, че сме българе. Към не, ние сме македонци. Това е друг вече. О, македонци, дума там. Имаше едни рибари, такива слочи, които разкарва хората и той възрастен човек. Вика, тук за жена, вика, 15, вика, българи, вика, войници, германците. Вика, нападна, вика, един квартал тук, Охрид. Заборих кие му беше името. Вика, лещия, вика, задържа всичко, вика, ме избия до един. Там седиме 3 дена на Свети Наум. Седиме, оттам идеме на Струга. От Струга се оправиме директно за Дебър. От Дебър има десно път за Крушево. Идеме на Крушево на събор. Вечерта пристигнеме, спиме си там и сутринта с Любчо Георгиевски. Вече се познавахме, той, Йоване. Аз си верува и че това, но до него съм, Йоване, викам. С предател, да? Любчо Георгиевски. Любчо. Там с него водиме преговори много. Бяме от тук 9 човека. Само от нашия си район. И вече обед караме на обед. На една слаба рече, я пина. То кръгла маса ме при Любчо, там аз съм от тук така.
Кај Јована викам, нешто вика и се мрщиш. Па Илчо, да неш викам по-голем градус бе. Таа си е 9 града да е во Мачево. И тој рекнал управително нешто, кво му кажај, здигал всичките чаши и зимава. И дадо кубински коњак. Викам, така се биде. Български и даже те са създали на всичките славяни азбуката. Смешни хора. Питаш го какви са Кирил и Методий, гръци. А па претендират, че са българи. Смешни, просто смешни. Кирил и Методий са македонци, не са ние гръци. Да. Самуил искаха да направят българин. Гоце Делчев. Леле, най-вече слушали го това медуза Бождар Димитров. Гоце Делчев бил български агент, военен агент. Смешна работа има да пукнеш. И това Коретара го пита, добре, вика, ти Лешки, вика, Гунди, Котко, ти си лискар, вика, аз съм лискар. Като починава, вика, от вие не им направите песна, вика, македонците им направят песна. Ами вика, от и вика, такова беше времето, вика. Времето. Вие нямате тук, те една песен не са измислили през целия си живот. Нито за никой. За Васил Левски, нали има голем герой. Да имат ли нещо песен? Не, нищо нямат. Нито за бота, абсолютно за нищо. Супер. И крадат от тук. Някаква песен, вика, македонците откраднат тази наша песен. Колко дела има още в България, кажа? Това не е задоволено. По някакъв път умирам от смех, по някакъв път се късам от ятоти. Просто на нас не ни дават трибуна да го направиш за 2 стотинки. Но те такива не могат да ги направиш на 2 стотинки. Те са измиени мозъци. Те са оперирани на времето. Мозъко им е опериран и само знаят българи. Те са били агенти. Бождар Димитров, он е Каракачанов, той има един Енчев и той е мръсен подол от всекъде. Например, в Самилово, в кметството отдолу, например, Омолин, в Белаца, например, в Ключ, например. В Ключ имаш един, как беше бай? Ключ ли? Атанас. Стария. Бай Атанас. Беше много запален. Да. У Самилово имаше един бай Серафин. Удя си, Бог да и прости. Много хора имаше. Мина. Сетне, уйдеме на Общава, приеме Македонски горе, 100 човека уйдеме. 3 дена там. Кой беше председател тогава? Тогава беше... и бай Йордан, двамата бехте. И дойде полицията, 105 души полицаи с каски, с кучета дойдя за градине. С картешници. За градине горе на планината. За градине, викам, ки се бри и тука. И викат, ако дойдя, и викат кой е председател, викам аз. Вика, ако не се разтурите до 5 минути, вика, да знаеш, че поемаш отговорност за всичко, ще стане. И аз Данчо, Йордан Костадинов заместник и Бербатов Данчо беше секретар. Отделно, съвещавахме се малко и викаме, вижко, сега да рискуваме, виждате какво е около нас, да жертваме сега за един конгрес, ние пак ще говорим и намерим начин да си го направим конгрес. Но викам, хората трябва да запазим и тогава съгласихме. А иначе преди да им на Общава, на нас на колата ни спря, на мен ще има доклад, всичко ми взимава. Сетно от Кара на Сандански. На Сандански, на Петрич, полицията, арестуване там, държане ме постане. На Сандански, Нас от Кара на Сандански. Така да и аз бех там и чекаме. Киряков да го върнали, викам, не бегам до текне. Аз бех с колата. Викам, вземете колата, викам, изтибайте, не викам, що кидам. Фърля стотинки. Предатели, сърбомани, едни от другите от страни. Викам, герои, вие сте герои. Петричан имаше там един от Петрич. Аз съм от Петрич, вика. И вила, вика, чекайте. После викам, вие се съберете тук, викам, неки ги дойдем и тук и ви направим Омо и Линден. И малко закъснех. И изядох ги отивам.
После това Карамачев Митко, нали го знаеш? Кажувал, че не било страх да до глупости, викам. Аз съм тръгнал. 2 затвора прекарах, не съм се, по 4 години не съм се изплашил, сега се плаша. Глупости такива, значи. В Струмица имаше в една механа среща. Ние лешничани бяхме една кола, 5 човека сме седнали. Бай Данчо от там, Наско Киряков е от тука, едни попове па от туа. Бати, викам, това ли о мой линде? Бай Данчо тръчи пред нея и зад него, Любчо. И аз ти кажу на дружината там така, вика, де бе, иди бе, викам, беге ви, се слага тук. Я ме и мене. Ко съм, викам я? Чида, защо? Нека се натиска там. Човеков там ме виде, стана, дойде, преграна ме, целува ме, запозна ме с жена му и тогава ме запозна с доста димовска, неговата свита цялата, в заведението. А то не му се. Той ме виде. И той дойде и каза, Феранти, имаш уважение. Та искам ти кажа, след тогава той още беше за първа година, седне какво стана, кой го знае, що обърна тази политика него, не знам. Добро, почна, ама не знам што направи. После се обърна. Деве ние имаме, на 2-3 път сме имали там среща. Създаде секцията в Елешница. В Елешница ние наприме в Разлог, Добринища. Най-големата Елешница беше вашата. Така да е. Към 80 човека. Ти имаше заведение там, нали така? Ами, младежкият дом горе държах, баро, сепаритата, дека се бяхте събрали. Младежкият дом, 25 младежи на 25 човека бяхме в малката зала. Там приемаме, Карпачев беше за председател, Гаголевич и нас имахме равни гласове, па секретари. Я тогава викам, я не претендирам за нещата, мене че оставите да работя с младежката организация. С младежта. Това на мене работа. 35 човека младежи. И сега си ме уважава. Нямаше никъде, само техната Иво Микро, гемаджиите там, 6 момчета направиха младежка. Но други села не е малко. Аз си вода всичко, бе. Документации, всичко си имам. Айде. Всичко си вода. Всичко си съм знамена, всичко съм пребрал и си съм запазил. И станах, аз взех се вода с младежката организация. Те като видяха ке Карпачев го не иска никой. Той се и сега на едни избори правиме ние събрание и вземаме решение да не гласуваме за никаква политическа партия. Тогава СДС-то няма да гласуваме. И я държах ресторант в тази 91 година. Държах ресторант в селото. И офис, го съм на пъни се сомовци там. Така пиям тому. И аз бех. Ти викаш, що сте взяли то председател се? Това, онова, само мана намирате. Кой е дошъл от вас тук? Човека, зима, лете, всеки Божи неделя минава през нас да ни помага при секциите, а вие само мана намирате. Това са твоите думи, съм ги запомнил и съм ги запишал сега. Нова книга ми излиза. Първата ги имаш ли моята? Имах я някъде. Македония на всичко, нали така? Аз всички с посвет съм дал. Аз не съм продал книга никога. Ето, Господ е пред мене. Аз не съм продал една книга. Много пъти ми обвиняваха, ти нямаш пари, аз какво шеташ из България? Шетам с това, за това, че ми отнеха младостта, младите години. Отнеха радостта ми от децата. 15 месеца аз шетах из това, че 8 години затвор съм прекарал заради тази Македония и те ми платиха с 10 920 лева. От тия пари на жената викам така, жено, няма да ми се сърдиш, но тия са кълнени пари. Аз не искам да прескурирам, аз съм страдал за Македония и за Македония. На Слави македонски хол, когато идваше, се терат пари на това, на оне. Всичко го раздадах за Македония, за пътуване.
30 човека тук, 30 вестника, я бях абонирал за секция Лешица. Я ги плащах. Хората знаят, дойде, аз си иззима, аз си иззаминава си. Къде ли не сме отдели? По Гоце Делчев, по това Спомня си един път, Мусомище. зареждах колата. Помня с москвичова одием. Чак вечерта се прибраме, откарах се там в заведението и тогава се прибраме. Това не се забравя. От и аз с Илио Старчо съм шетал. С Любчо от това съм шетал. Да. С Коцето. Я и с тебе спомням си, отидохме, зареждах колата. Да, така. Видиме да шетаме. Чули са? С колко хора съм... Не съм спал тук. Това, нали така е? Не съм Да, спал. Но в колко села други съм спал. В баня, в 3 къщи, сега като ида тази неделя преди, другата неделя, оня вика, бай Тошо вика, абе ти пристанко спал, аз сега при мен ми вика тази вечер. След една среда, като ида на другата, от сега, като тази вечер, например, понеделник тръгна от Петъч. И да усиметли. Там разговаряме, айде да замина за Разлог, за Банско, от Банско Баня, Елешница. Трябва някъде да спиш, оттам на други ден. 59-та година ние си бяхме декларирани македонци. В Петъж, като учихме в Генеята, и аз завърших, също там не декларираха и таковато не е декларирано. И мисля, че токмо период от 1947 година, по това това беше период на подем и на разцвет на културната автономия на Пиринска Македония. Да не споменувам Македонския театър в Благоевград. 120 учители на брой от Народна република Македония. Тогава се викаше Народна република Македония. Посита селището в Пиринска Македония според броя. Ето и аз тук съм от Дега, от тук родното место на Антон Попов. Като колибар тук се чувстваме. В Дега не съм участник, това е 47 година, още не бях хранал първо отделение и там двама учители тук в Дега горе и мало и така нататък, всичко не е такова. Разбира се, това беше за кус период, инфербюрото ли, какво е това после, по-добре, и после стана, не е такова. И мислям, че най-забележително е 47 година, това възхода на, макар и за кус време така беше, 89-та година, вече тогава излезна на видео всичко, ето тук и Стоян Дюриев, първите. Аз още не бе познах този период. Разбира се, не бе познах този период. Георги Сухаров, Бог да проси, там Маркилов, Данаилов, Сократ, Илия Кочев, Марков, който умре в Струмица. Ти дали си бил на погребението, аз не знам. Аз одех преди него, че му носих там, живееш в дом на пенсионера там по погреба. И тя веднага се възрежда. И веднага българската официална власт на нас почна да ни дозволува вече. Още при самото организиране, както знаем. Значи аз не бех участник на автобуската свирка в Петрич, когато се блокират таковата, всички такова, ти по-добре знаеш такова. Беше ли там? Аз не бех лично там. Семен Лазаров, Гочев лично това участва и ми разбрах тия работи и всички оттам почнаеше. И въпреки насилството и забраната, ние бехме тогава много масови и първите собири на Ровишкия манастир бехме доста таковата хора бехме. Въпреки таковата, ще е така, не е така. По-доста вече нещата се смениха, промениха се, ама нищо не се е променило. Има прави Петрова слава и ние доаѓаме од Македонија и кажуваме монолози, патриотски песни, дружби и така. Много вече. Трета година поред веќе. В Кремен. Во Кремен, да. Над Кремен На горе. Петров. Кремен горе, къде е правил събора. Собора таму. А ние караваме от Битлия цял рейс песни, песнополци. Видели са. Посрещнаваме и първо в Елешица дойдох. Из него цялото село, безплатно, всичко е безплатно. Ние нямаме хотели и по хората, по семействата си спеха по хората.
Кој двама, кој един, кој трима. Виж сега. И се спеха по селото в къщите. Дома се спа 4 човека се спаха. И правиме, изнесоме концерто. Тук и утрето рейса за Кремен. Кремен през Пирин. Добриниша, горе за Папаш Чаир. Там тия. Не Папаш Чаир, а Рибунар. Там е събор, тия го права. Отгоре имаше вили на горското, там посрещнаваме хората. Младежи базе. Отиде отдолу, тия като видя, тия кай, че нема тия ба пратили коли по пътища да не чека. Ами че дойма, той рейса горе е непроходимо, черни пътища и кара бавно. И пристигнаме, брат, всичко взе да плеска, да рука. Изнесъл концерти да яме. Оттам с успех аз слезнах до баня. Правях я в баня, а ние скачиме на бусовете, заминаваме за Македония. Македонец се усещам Как се помниш? от как се... от как се помна, а най-вече като след 8 клас. Като лег да уча в София и видях на къде клонят нещата, как потъпкват македонците и искат да ги правят българи. А просто тръпката македонец си е македонец, това нищо, не мога да му излева от душата. Сърцето, той си е македонец. Не си съм отказали, аз си съм македонец. То си личи. Знамената си са премени всичко. Се кажувам Томе по-македонски башнавка, Томе Мановски. И от майка ми беше 1902 година, ние живеехме на Колибе тогава, на Колибе, Колибе нагоре по Махлица. И от нея винаги шуми съм чул разправо, чедо, ние сме си македонци, ние сме такива. И винаги от Жак се викаше тогава на колибата, седиме и така горе и она ми пееше песни такива, винаги патриотски песни за Гоце Делчев. Кажувам се Любен Кирилов Гоцков. Отначало не знаех, така малко бех заблуден, обаче майка ми, Бог да прости, стана нещо въпрос един път за Македония и вика, мълчи си, не мълчи. Викам, защо бе, мамо? Татко те вика, тая Македония го изядал, вика. 7 години, вика, лежа в затвора. Кажи како се казваш. Ивана. Лидия. И што си? Македонка. Да си жива и здрава. Каква си ти? Македонка. Дедо ти? Македонци. Баба ти? Македонка. Майка ти? Татко ти? Всички? Македонци. Браво! Заплакало е Мориово, заплакало. За той ми Йорди сугаре. Къде си, Йорди, сега да дойдеш, леле да дойдеш. От душмането да не куртули.